Господи, при Тебе търси убежище, за да не се посрамя никога. Избави ме по силата на Твоята справедливост. Наклони ухо към мене. Побързай да ме избавиш. Бъди ми здрава скала, дом за прибежище, за да ме спасиш. Защото Ти си моя скала и моя крепост. Води ме и ме насочвай заради Твоето име. Ти ме избавяш от примката, която тайно са ми поставили, защото Ти си моето спасение. В Твоята ръка предавам своя дух. Господи, Боже на истината, Ти ще ме избавиш. Мразя почитателите на суетните идоли, а се уповавам на Господа. Ще се радвам и ще се веселя заради Твоето милосърдие, защото Ти милостиво погледна на злочестието ми, помогна на моята душа в притеснението и не ме предаде в ръцете на врага. Постави краката ми на просторно място. Господи, смили се над мене, защото се страхувам. Чезнат от скръб окото ми, моята душа и моето тяло. Животът ми отминава в скръб и годините ми във въздишки. Силата ми изнемощя от моето страдание и моите кости изсъхнаха. Станах за присмех на всичките си врагове, посмешище пред моите съседи и плашило за моите познати. Които ме видят на улицата, бягат от мене. Забравен съм в сърцата, като че съм мъртъв. Заприличах на разбит съд, защото слушам клеветите на мнозина. Около мене е само ужас. Те се наговарят против мене и замислят да отнемат живота ми. Но на Тебе, Господи, аз се уповавам и казвам: Ти си мой Бог. Броят на годините ми е в Твоята ръка. Избави ме от ръцете на моите врагове, от тези, които ме преследват. Яви на Твоя служител светлината на Своето лице. Спаси ме с Твоето милосърдие. Господи, нека не се посрамя, защото Тебе призовавам, а нечестивите да се посрамят и да слязат в ада. Да онемеят лъжливите уста, които говорят против праведните с дръзка гордост и презрение. Господи, колко много са от Тебе благата, които пазиш за онези, които благоговеят пред Тебе, и които приготви пред хората за онези, които се уповават на Тебе. Ти ги укриваш под закрилата на Твоя поглед от човешки замисли. Скриваш ги под сянка от заговори. Да бъде прославен Господ, защото прояви своята чудна милост към мене, когато бях като крепост под обсада. В смущението си аз мислех: отхвърлен съм от Твоите очи. Но Ти чу гласа на молитвата ми, когато Те призовавах. Обичайте Господа, всички Негови праведници. Господ закриля верните и наказва онези, които постъпват горделиво, както заслужават. Бъдете силни и нека крепне сърцето ви, всички вие, които се уповавате на Господа.